че ще експита. Супер. Извинете, тук ще бъда мълчалив, но чакайте. Ра-па-па-па, ра-па-па-па-ра-ра-ра-ра, ра-па-па-па, ра-па-па-па, ра-па-ра-ра-ра-ра-ра, ра-па-па-па, ра-па-па-па. Добре, нямаме късмет този път. Но може и възможно и той да се спестори. Бягайте! За мен вече е късно. Бягай, бе! Значи не спава близо до спална, между другото. Къде сме умряли, близо ни спава. Къде има много експи, има много хора. О, не. Той без това не може да се увие между другото. Около мен. Да бе, лапс опашка. Добър опит, брат ми. Така се случва, когато пръгваш, се завиваш. О, това е музик, който съм абониран за него. Да, мога ли също някъде да се увия? Да, е така да се увивам. Оу, някакъв дълъг кони. Няма да успя да се увияме. Не, гигантски! О! Убиха гигантския! Бързо! Друг гигантски! Майка му тейба. Друг гигантски, който поправи. Да не се върти. О, копирач! Има. Не! Да, той пак ще се увие, но ще пусне. Давай! Уц! Оу! Roblox! О, колко много експи. Цялото си е за мен, бягайте. Аз ги убих. Така че ще дадете на мен, не само на други. И на мен ще има експи. Защото аз го убих. Не мога аз да остана без експи. О, подобрих се рекорди, вече съм гигантски червен. Още малко ми става, за да стана гигантски червен. Може да се увия около някой и да стана гигантски. Оха! Оп! Рапапапа! Рапапапа! Ру! Рапапапинго! Фламинго! Рапапапинго! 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 Ринго, ринго! Аре, моя бея! Добрих си много рекорда. Оле. Къде вече стана готско. Подобрих си супер. Рекорда си подобрих. Арам бих да пътя ми. The Blastoise. Put mine in the Blastoise. In the Blastoise. In the Blastoise. О, yes! За първи път. Аре, не бягай! Не бягайте! Не мога, няма да. Днес ще съм много. Днес ще бъда супер. О, идвай при бат. Моля се. Идвай при батко, де. Що не идваш при батко? Ела при батко. Някакъв малък черви друг. Пусни се ти. О, да. Днес ще съберем експин. Съм гигантски вече черви. Що не си го
пуснат на спид, защото сега не знам как да спусна спида. Не. Пуснах се. Май гад. Май. Дай ме експи малко, де. Нам какви хитри ни правиш. Ами дай поне малко експи. Сега това път експи си е за мен. Той ми го обра цялото. Браво. Бирай. Не, няма. Защо толкова много знаеш, се блъскай. Чак, пускам си така. Защото ми е много трудно да се пусна. Не, по другия начин ми беше много трудно да си пусна спида. Само след това спуска спида се. Което ми е по-добре. Да спусна спида. А иначе, когато си пускаш спида, експитата става, гледайте, ме става много по-малко. Експи! Да. Много малко хора има. Нещо виждате, тук има много малко. Но доста бързо ги намеряме малко път. И уби някой. Не, вратни. Няма да стане. Снах експи. Не. Не. Няма да се дам. Не бъл. Прави се. Бягам. Малко червиче, бягай. Колко малък. Не. Сбягам. Бягай. Я бягай. Ох! Много малко хора сме, значи по-лесно ще се намерим. Колкото по-малко хора сме, толкова по-лесно се намираме. Искам да ми напишеш числото 2. Не. Не. Няма Не. Roblox. Спидвам си аз. Тебе спидвам. Спидвам си аз. Не, бягайте. Това май се хванах с лелка. Айде, тук съм ти написала 3 речи. Няма. Точно както госпожата, когато е ходи едно време говорих преди да тръгнеш на училище, така ще учиш. Айде, върви. Шип. Тук съм ти написала Шип. чернота. Денчик да си ги напишеш и после пак ще играй. Сяда ти учи. Не.
Ще да го гледаме как е в капана. Че той не е в капана. Това за какво спидва? Много странно. Не, много хора сме и вече трудно ще се намери. Някой е спидвал доста. Сигурно много експи и му е нужно да го израхот. Не за разход. Тук спидвал. Не! Чакай! Оле, стана доста дълъг клип. Дано някой се разбира канала. Защото аз дори не знам. Последното, което помня, че написах бе това писах последно, за да се направя канал. И да, това всъщност беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, но изчакайте само да се реши в черви и тогава ще го спирам. Аз ще го спирам още сега. Чао, чао!